Октомври е месец с мощна астрологична динамика, в която интензивността, истината и вътрешната трансформация взимат превес. Подготви се за дълбоки разговори, крайни решения и нови начала, които изискват зрялост и смелост. Ето кои дати трябва да запомниш. 6 октомври. Меркурий влиза в Скорпион. Мислите стават дълбоки, интуитивни, но и подозрителни. 7 октомври. Пълнолуние в Овен, емоционална кулминация. Време е да заявиш себе си, да кажеш не на компромисите и да се освободиш от нещо, което те спира. 13 октомври. Венера влиза в Везни, равновесие и естетика в любовта. Добър период за хармонизиране на връзките и преговори. 14 октомври. Плутон става директен във Водолей. Дълбоки, но освобождаващи процеси. Теми, които бяха потиснати, вече излизат на повърхността. 20 октомври. Меркурий съвпад Марс в Скорпион. Остри думи, емоционални сблъсъци, решителност. Внимавай с манипулации или мания по контрол. 21 октомври. Новолуние във Везни. Ново начало във връзките, договорите и партньорствата. Време да избереш хармонията или да я създадеш. 22 октомври. Нептун се връща в Риби, сънища, интуиция, илюзии и духовно връщане към стари теми. Повече чувствителност и объркване. 23 октомври. Слънцето влиза в Скорпион, започва сезонът на тайните. Трансформации, истини, скрити сили. И 29 октомври. Меркурий влиза в Стрелец, мисленето става по-смело, оптимистично и директно. Време за визия и разширение. Октомври ще те провокира да се гмурнеш дълбоко, но ще ти даде и шанс да излезеш с по-ясна истина за себе си. Последвай Мая, Астрокомпас, за още насоки. А ако искаш да знаеш как тези влияния засягат теб лично, можеш да поръчаш лична консултация или писмен анализ. Любов, прогноза или натална карта. Прогноза за Овен. Октомври започва с яснота и силна емоция. Ще усетиш желание да изразиш себе си по-открито и да се освободиш от стари напрежения. Това е време да затвориш една глава и да си позволиш повече свобода. В средата на месеца ще почувстваш вътрешна промяна. Сякаш намираш нова сила и увереност да се изправиш пред важни решения. Краят на октомври носи свежо начало в отношенията. Ще търсиш повече баланс и хармония, както с другите, така и със себе си. Месецът е покана да се довериш на смелостта си и да тръгнеш по-съзнателно напред. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ, сега прогноза за Телец. Октомври започва с усещане, че е време да остане назад умората и напрежението, които отнемат от вътрешния мир. Първите дни носят яснота за това от какво е добре да се освободиш, за да се почувства повече лекота и свобода. В средата на месеца се усеща вътрешна промяна, нова сила и спокойствие, които помагат да се гледа напред с увереност. Краят на октомври отваря възможности в ежедневието, повече ред, грижа и баланс в малките неща. Месецът носи стабилност и усещане за лекота едновременно. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ сега. Прогноза за Близнаци октомври започва с момент на осъзнаване в плановете и контактите. Време е да се изчистят ситуации, които вече не носят развитие. Това създава пространство за нови идеи и по-смислени връзки. В средата на месеца идва вътрешна промяна, която помага да се видят по-ясно истинските приоритети. Краят на октомври дава ново начало в отношенията с най-близките. Повече хармония, доверие и усещане за подкрепа. Месецът е покана да се намери баланс между амбициите навън и спокойствието у дома. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега, прогноза за Рак октомври започва с въпроси за посоката напред и ролята, която искаш да заемеш в живота си. Възможно е да се прояви напрежение между това, което очакват другите от теб, и онова, което истински желаеш. Средата на месеца носи промяна във връзките.
Поясно се усеща кои отношения те подхранват и кои е време да оставиш зад гърба си. Краят на октомври обръща вниманието към дома и личното пространство, нужда от повече уют, сигурност и стабилност. Месецът ти помага да намериш баланс между външните цели и вътрешното спокойствие. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ сега. Прогноза за Лъв. Октомври започва с нужда да излезеш извън познатото и да разшириш хоризонтите си, чрез нови идеи, пътуване или различен поглед върху бъдещето. Възможно е да се появят ситуации, които те карат да се освободиш от ограничения и да се довериш на по-широка перспектива. Средата на месеца носи промяна във връзките с хората. Ще се изясни къде има взаимност и къде е време да се поставят граници. Краят на октомври насочва вниманието към ежедневното общуване. Ново начало в начина, по който общуваш и изграждаш връзки с околните. Месецът носи прилив на енергия и ясна посока напред. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега прогноза за Дева октомври започва с акцент върху общите ресурси и ангажименти. Време е да се прецени кое да остане и кое вече не е полезно. Първите дни могат да донесат яснота за това, къде е нужно повече доверие и къде е време за дистанция. Средата на месеца насочва към вътрешна промяна, усещане за сила да поемеш отговорност и да излезеш от стари модели. Краят на октомври отваря ново начало, свързано с личните ценности и сигурност, повече стабилност и желание да изградиш основа, на която да надграждаш. Месецът ти дава шанс да изравниш сметките със себе си и със света. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега прогноза за Везни октомври започва с въпроси около партньорствата. Ще стане по-ясно кои връзки ти носят сила и кои отнемат енергия. Това е момент да изчистиш старо напрежение и да остане само онова, което има смисъл. Средата на месеца носи дълбока промяна в начина, по който гледаш на личната сигурност и основата в живота си. Краят на октомври е особено важен, ново начало, което ти дава възможност да изразиш себе си по-искрено, да се обърнеш към желанията си и да изградиш по-ясна посока напред. Месецът носи възможност да застанеш в центъра на собствения си свят с повече лекота и увереност. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега прогноза за Скорпион. Октомври започва с нужда да обърнеш внимание на ежедневието и начина, по който се грижиш за себе си. Възможно е да излезе наяве какво ти тежи и какво вече не работи в рутината ти. Средата на месеца носи усещане за вътрешна промяна. Повече сила и яснота да се освободиш от старо напрежение и да следваш това, което ти носи устойчивост. Краят на октомври е силен за ново начало. Ще почувстваш прилив на енергия и желание да вървиш по собствен път с повече решителност. Месецът ти дава възможност да се обърнеш към себе си и да започнеш нов етап. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега прогноза за Стрелец октомври започва с фокус върху радостта и вдъхновението. Време е да се освободиш от всичко, което отнема лекотата и желанието ти за творчество. Първите дни ще ти покажат кои ситуации или връзки не носят удовлетворение и е време да останат в миналото. Средата на месеца носи промяна в начина, по който гледаш на целите си. Усещане за повече зрялост и яснота. Краят на октомври отваря ново пространство за приятелства и общи проекти, възможност да намериш хора, които споделят твоите ценности. Месецът ти дава шанс да съчетаеш радостта с визия за бъдещето. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега прогноза за Козирог. Октомври започва с теми около дома и семейството. Време е да се освободиш от старо напрежение и да обърнеш внимание на вътрешния си свят. Първите дни носят яснота за това какво е нужно, за да чувстваш повече спокойствие и сигурност. Средата на месеца води до вътрешна промяна, по-ясно усещане за отговорност и сила да изградиш стабилност.
Краят на октомври отваря нови възможности в професионалната посока. Ново начало, което дава шанс за развитие и повече признание. Месецът ти помага да намериш баланс между личното и общественото. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега. Прогноза за Водолей. Октомври започва с нужда да освободиш напрежение в мислите и общуването. Време е да се затворят теми, които пречат да гледаш напред спокойно. Първите дни могат да донесат яснота за това какво е добре да бъде изказано и какво е време да остане в миналото. Средата на месеца носи вътрешна промяна, усещане за повече сила и готовност да се изправиш пред важни решения. Краят на октомври отваря ново пространство за развитие, възможност да разшириш хоризонтите си чрез нови идеи, знания или пътувания. Месецът е покана да се довериш на любопитството и визията си за бъдещето. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ. Сега. Прогноза за Риби октомври започва с фокус върху личната стойност и сигурност. Време е да се освободиш от притеснения или ситуации, които подкопават стабилността ти. Първите дни носят яснота за това какво е истински важно и кое може да остане назад. Средата на месеца води до вътрешна промяна. Повече сила да се довериш на себе си и да оставиш старите страхове. Краят на октомври отваря ново начало във връзките. Възможност за по-искрени отношения и повече хармония в общуването. Месецът носи баланс между личната увереност и споделената близост. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози и поръчай своя личен анализ сега. След 6 октомври истината вече не може да се скрие. Мислите стават по-дълбоки. Думите – по-опасни. Меркурий влиза в Скорпион. Време е за тихи наблюдения, за психическа яснота, не за объркано говорене. Ако чувстваш, че мислиш повече, но говориш по-малко, усещаш истини, които не си готов да кажеш, започваш да подреждаш хаоса в главата си, значи вече си в потока на Скорпиона. Последвай Астрокомпас и се запиши за лична консултация или анализ, ако искаш да разбереш как звездите засягат точно теб и как да минеш по-осъзнато през събитията. Знаеш ли, че пълнолунието в Овен на 7 октомври е кулминация на вътрешна борба? Може да те изправи пред ситуации, в които да се чувстваш раздвоен между нуждата от връзка и нуждата от свобода, между компромис и инстинкт. Луната в Овен активира желание за действие, реакция, защита. Но когато това пълнолуние е в опозиция с Слънцето във Везни, се появява въпросът: как да бъда себе си, без да нараня другия? Последвай Астрокомпас за още астрологични прозрения и лични анализи. Ако си на кръстопът, това пълнолуние носи яснота, но понякога тя идва с конфликт. Може би ще трябва да разочароваш някого. Може би ще трябва да избереш трудната истина. Но именно това е лечебният път на Овен – да изразиш себе си, дори когато е трудно. В личен анализ мога да ти кажа точно кои теми се активират за теб и как да вземеш най-доброто от астрологичните влияния. Ако от месеци усещаш, че си на ръба, но нещо вътре в теб се държи здраво за старото, след 14 октомври е времето, в който контролът започва да се разпада. Плутон обръщава посоката си и става отново директен в първи градус на Водолей. Ако имаш планети в Телец, Лъв, Скорпион или Водолей около този градус, вероятно си бил под тихо, но много дълбоко напрежение. Темите – власт, страх, пречупване, освобождение. Понякога губим, за да си върнем силата. Ти преминаваш през голяма външната промяна, вече не можеш да се скриеш от нея. Ако искаш да знаеш как те засяга това лично, повъчай своя лична консултация или анализ от Астрокомпас. Внимавай около 20 октомври. Не всичко, което ти казват, е истината. И не всичко, което усещаш, е за споделяне. Марс и Меркурий се срещат в Скорпион. Знак на дълбоки тайни, ментален контрол и опасни думи. Истината може да излезе, но и лъжата да бъде маскирана като факт.
Внимавай какво подписваш, какво казваш, какво вярваш. Ако не си сигурен в нещо, по-добре мълчи. Това не е ден за импулс, а за интуиция. Ако имаш лични планети в Скорпион, Телец, Лъв или Водолей, усещането за натиск може да е особено силно. Последвай Астрокомпас и се поръчай своя личен анализ. Новолуние във Везни на 21 октомври е момент, в който разбираш какво вече не работи, дори да изглежда красиво отвън. Ключовите теми са връзки, които искат нова динамика, нужда да изразиш себе си по-истински, яснота в темите кой съм аз и кой ставам, когато съм с другите, осъзнаване къде си склонен да се губиш, за да запазиш хармония. Отговори си на въпросът какво е баланс за мен и как мога да го създам отвътре, преди да го търся навън. Нищо, което започва сега, не е случайно. Всичко е част от по-голяма промяна. Ако искаш да разбереш точно как планетите засягат твоята натална карта или търсиш насоки в любовта, бъдещето или себе си, предлагам лични консултации и писмени анализи. Пиши ми и ще ти кажа кой вариант е най-подходящ за теб. Сезонът на Скорпиона започва. И не е лек. Но е истински. Време е да видиш какво е скрито, какво те движи отвътре и кое вече не можеш да задържиш. Това е месецът на трансформацията и на завръщането към себе си. Ще се разкрият тайни. Ще си проличи кой какво наистина иска. Ако усещаш, че нещо назрява, но не можеш да го назовеш, това е подходящ момент за лична консултация чрез астрологията. Звездите винаги показват това, което не можем да разберем. Последвай Астрокомпас за още насоки и прогнози. Когато тези две зодии се срещнат, това не е любовна история, това е бавна катастрофа. В началото е обсебващо, страст, игри на погледи, усещане, че светът е само техен. После започват тестовете, единият проверява лоялността, другият колко далеч може да стигне без последствия. Играта на котка и мишка продължава, докато не се окажат в капан, от който никой не иска да излезе. Пиши в коментарите кои мислиш, че са тези две зодии. Не е нужно да крещиш, за да нараниш някого. Понякога е по-жестоко да мълчиш. Единият очаква подкрепа и възхищение, другият дава критика и студена логика. Когато връзката започне да се разпада, гордостта се сблъсква с безпощаден анализ. И накрая остава само въпросът: обич ли беше това или урок по оцеляване? Пиши в коментарите кои мислиш, че са тези две зодии. Какво прави всяка зодия, когато има конфликт? Овен. Напада първо, мисли после Телец. Ще те измори със синът близнаци, сменя версията на историята поне 3 пъти. Рак. Плаче и обвинява едновременно Лъв. Възмущава се как си позволяваш да му противоречиш Дева. Намира ти всичките грешки, дори забравените Везни. Ще чака, докато сам паднеш. Скорпион ще натисне там, където боли най-много Стрелец. Казва всичко. После съжалява Козирог. Прави ти мълчалив бойкот Водолей. Изключва емоциите и те реже Риби. Изчезва и те оставя да гадаеш. Последвай Астрокомпас и поръчай своя анализ, ако искаш да знаеш повече какво ти е заложено от звездите. Ето как ще ти отмъстят тези 3 зодии, ако ги нараниш. Те няма да ударят веднага. Ще изчакат момента, в който най-малко очакваш. Скорпион ще оцели точно най-слабото ти място и ще го направи така, че да няма връщане назад. Козирог ще ти отнеме достъпа до всичко, което цениш, и ще го направи хладно, без емоция. Телец ще изгради живота си по-добър от твоя и ще се погрижи да го виждаш. Пиши в коментарите дали и ти мислиш така. Топ 3 зодии, които са най-големи работохолици. За тях успехът идва от постоянство, дисциплина и лична отговорност. Козирог живее, за да постига цели и рядко си позволява да спре. Дева влага внимание в детайла и не спира, докато всичко не е перфектно. Скорпион работи с пълна отдаденост, особено когато има ясна цел или мисия. Последвай Астрокомпас, ако вярваш, че всяка зодия носи урок.